Тук на камерата. Виж какво правя, карам джипа, кажи. Чакай малко, спри. Дай назад. Покажи на дядо. Назад. Покажи на дядо ти как караш. О, чакай, че кола едва. Бърз. Чакай. Мръзни са. Абе, мръзни са. Дай назад. Изпрей! Дай предна и давай нагоре. Бърти курно. Давай. Давай! Управлявай хубаво, гледай. Давай, тук съм. Викай, деде! Горде! Управлявай, гледай! Давай, завивай надолу! Върти! Давай надолу, газ! Управлявай хубаво! Абе, гледай пътя, бе! Леко, спри, бе! Тая. Нищо не направи. Давай. Дай назад. Давай, спри. На ръчката напред. Давай. Управляй хубаво. Гледай пътя! ¿Qué pasa? Ай, обръщай! Дай назад! Спри! Назад, дай! Върти кормилото! Кормилото върти, бе! Чакай, спри! Кой ще каже сега тук на камерата? Дете! Бабо, какво правите, кажи? Бабо, какво правиш? Кажи, ние се возим двамцата тук. Ние водим дамата. Сиви, кажи нещо, бе, ти. Той заспива, виж го. Ти го приспа. Ай, давай назад, обръщай и давай нагоре. Къде? Давай напред ръчката, ама. Мога да се на две. Чакай. Край. Стоп. Дай ръчката напред. Айде, давай. Нагоре. Върти кормилото. Абе, ай, давай. Ти давай. Газ. Гледай къде караш. Чакай. Давай. Това джик. Да, чакай, малко. Дай назад. Спри, бе. Абе, чакай да те снимам така. До твоя джип и до големия джип. Ето. Погледни тук къде. Чакай, че кола минава. Тук страшна работа с тези столи. Ето твоя джип и другия ти джип. Нали? Кой ти го купи джипа? Ти. Не, бе, аз. Дядо ти бе от Испания? Дадо. Кой ти купи джипа? Дадо.
Дядо Испания. Дядо ти от Испания ли ти го купи? Да. Добре. Нещо друго ще кажеш? Да. Ко? Сега идва и Велито. Велито идва с мотора. Велито. Виж, иска да те блъска с мотора. Знаеш какво става? Аз ти звънах, що не дигаш, бе? Аз ли, бе? Аз ти звънах. Знаеш колко коши правят тук? Питаш ли ме откъде идвам аз? Откъде идваш? Знаеш,